И здравейте хора, какво става? Вие сме и сега трябва да легнем да спим. Реших да опитам малко Майнкрафт. До сега не съм снимал и сега ще се снимам малко. Така, ето моята къща, така изглежда вътре. Тук съм си направил чисто и за Iron, камък и дърво. Не съм ги напълнил много. Ето, тук са рандом, тук е храната. И ако някой от вас знае за какво се използват яйцата, може да ми пише. Защото аз не знам. Тук и вторият етаж. Може да го видите, тук съм сложил един двойен чест за един крафтинг тейбъл. Тук сега трябва да довършим стаите. И ще го сложа в тях. Още не съм решил. Пишете някакви коментари, сега да знам дали ви харесва. Тук има още яйца. Елата. Ето тук съм посадил едно дърво. Ето тук ми е градинката. Тук с хляба, нали? Опа. Много са големите икончи по това, защото така предпочитам. И случих ми семената. И забравих, че тук не се скача. Тук. Готово. Направихме всичко. Тук съм сложил също един графител, докато светя, дървета, всякакви. Ще малко да покупая. Сигурно ще пусна някаква музика, за да е по-интересен геймплея, защото не говоря много сега. Тук съм си направил нещо като миничка. С вратичка. Тук надолу сега. Видите, вижда се един крафтинг тейбъл и един малък чест, тук където съм копал. Сега може да дойдем тук. Така. Тук намерих малко айрон, затова изпадам. Също съм си сложил и сега да продължа копането. Тук. Да копаем малко, защото ми трябват ресурси за втория етаж. Няма да е много дълго този епизод, просто малко ще Просто ще си посъбера малко ресурси. Следващия епизод ще направим и втория етаж. После може и да направим. И също така може да ми даде някаква идея. Супер. Дайте ми някаква идея, какво да има на втория етаж, дали има да има и третия етаж. Просто никакви идеи няма вече. Малко айрон не е лошо да си имам айрон. Там нищо. Тук ще копам. Надявам се да ви харесва това, което правя. Също така и с конфигурациите да съм ви полезен. Тук има айрон, как не съм го видил. Ще го вземем, айрон ми е много важен. Сега е по-стилно. Ще сложа тук и така ще го пълня дупката. Купам още това. Аз ще видя и геймерските конфигурации, за да съм ви полезен или ако ще взимате някакво PC, да
да помогна по някакъв начин. И смисъл, дайте си, тук нещо ми бъдна. Дайте си някакви поръчки, нали, да ви правя някакви конфигурации, като бюджет, това. Пишете си в коментарите, нещо против. Съжалявам, че говоря много тихо, но просто в момента не съм сам и така съобразявам с малко. Не знам колко ми става този клип, но ще... Буда ли ми, да. Така малко такова не е лошо си вземам. О, супер! Какво намираме? И аз тук вече съм влизал, жалко. Жалко. Аз тук вече съм влизал. Тук. Купал съм сигурно нещо. Тук съм проверил тази пещера, вече не вероятно. Сега е така просто ще направя. Маци. Така. Така. Ще копам натам. Надявам се да намеря айрон. Най-много се радвам на айрон, като намеря. Защото ми е доста важен за сега. Аз също съм в началото на игра. Вчера снимам като цял геймплей. Може би изобщо някой ме гледа, сте видяли и имам тези видеа. И също така, ако се чуете, защо имам надпис на... имам надпис по средата на екрана, който е от Camtasia, защото аз обработвам с Camtasia. То е просто защото не съм си купил версията и платената версия без такова, но по-добре да има някакво по-добро качество, отколкото просто е така да снимам нещо. И това мисля е клипа. Дори вече събрах малко такова, малко айрон и малко cobblestone, работен камък. И други клип вече ще си застроя като цяло втория етаж. Даже и сега може да построя от него. Ще видим. Скоро може би с някой мой приятел ще пуска някоя игра. Също така дайте ми някакви идеи за някакви игра, така някакъв така полек, защото в момента не ми предля последните игри и снимам, но по-натам схвати за моя комплект. Може да стане лесно. Сега съм да запазя по гейминга и няма да се кажем. Така. Тук също така, ако ще чуете това, защото там има, тук няма, нали, отвън такива, да отварят врата. Това е защото, примерно, предимно някой е зомби, може да стъпи на това и да се отвори поне моя така теория. С това няма отвънка само отвътре. Като че нещо ми се бъгни, аз си почна ми глава. Така. И това мисля е клипа, хора. Надявам се да ви било по-интересно. Да клип ще е по-интересно, ще си застроим втория етаж. И така че ще видим в други клип и чао.